Добре дошли и днеска ще играем GTA 5 и аз съм Жадъл Next с... Дана DDM. Да, Дана DDM. Това е героят на нашия приятел Шадъл. И за малко спирам. И така... Има ли малко? Човек е огромен. И ето, че не може да го направим. И ето, така идеално. И... Малко свети, но съжаляваме за това. Да, затова ще спрем лампата. Как се вижда? Супер. Добре. Пак е си точно светличка. Съжалявам за минаващия човек. Да, но е по-добре, нали така? Да. Така, днеска ще обираме банки и такива неща. По принцип така се прави на GTA-ката. Не, изпълняват се мисии. GTA-ката? И сега ще видите... GTA-ката. И сега ще видите как съм си направил. За малко ще сме на пауза. Така, ето ни е колата. Ако я харесвате, Пишете в коментарите. Да, или лайкнете видеото. Моля ви го харесайте видеото на... Харесайте просто видеото, тъй като това ще е ново видео. И аз съм Shadow Next. Това е нашата карта. Да. И знаят, че е картата. И може да е малко кратко, тъй като ще спада. Не знам. Може и да и дълго не се знае. Да. Както виждате, не съм много добър карател. Той има предвид, че не може да кара като хората. Да. Все едно се е подпалила тази кола. Пуска оранжев газ. Я спри това е радио. Хората се чудят къде се дава този звук. Или пусни някаква яка музика. Виждате, съборих целия град, но така не стигнах до плажа. Ето. Човек, ще не ходиш. Хората ти се чудат. Със сигурност не се чудат, тъй като е много време тичаме. Тапа, псуве. Псови си на майката. Както виждате, без да исках, блъснах едно Ферари. Любимата ми кола. Е по-яко. Ферарито е по-яко, брат. Малко да косна колата. Та днеска не знам точно какво ще правим. Нашите истински имена са Андрей и Анелия. Да, и днеска не знам какво ще правим баш. Нашата мисия не е осъзнана каква е. Никой не ни е казал. И ако чувате какви глупости говори. Ненормалник. И сега ще ви покажа един код за въртолет. Как да ви се спалне въртолет. Я пусни лампата. Така на хората не им е приятно. Тъмно е. Като се едно сме в тъмнина, като вампир. И сега ще ви покажа... За малко ще спрем. Видеото. Искам да пусна. Сега ще ви кажа какъв е кода, само да слезем от колата. Значи, натискате два пъти кръгче. L1, L2, R1, триъгълник, кръг, триъгълник. И трябва да се отдалечите от каквато и да е кола. Това сега в момента ще го направя. И ще го повторя. Кръг, кръг, L1, L2, R, триъгълник, кръг, триъгълник. Обаче трябва да го направите бързо. Ето. Кръг, кръг, L1, L2, R, тък, тък, тък. И както виждате, нещо ми се е бъгнало. Просто не винаги става въртолета. Вече ръката ме завърна. Затова сега ще се сменим, за да може аз да... Подържиш. Да, да подържа камерата. Айде тичи. Как? Ето. Бе, не стреляй, бе!
Както виждате, моята приятелка повече няма да играе. Тъй като... Защото стреляше. Да, ми изхаби всички патрони. Голям прас. Огромен прас. И за всички, тъй като някои мразят псоните, ще използваме сигурно лата пак само, но много рядко. Ей! И като виждате, избутах всички хора. По принцип ние сме твърде малки да псуваме, обаче ние си го позволяваме. Ние сме извън правилата. Аз съм Куко. Само да ви кажа едно нещо. Аз съм Кука, така че не ме слушайте какво говоря. Кука съм от майка ми. И той е Андрей до нас. И ето спана въртолет. Някакви. И сега ще си взрива колата. Мързи ме. Нацелих колата. Вас. Майката. Полиция идва към теб. Някакви... Ой. Полицията идва към него. Да, сега ще си полета, ще си изчакам. Той е хеликоптер. Опа, what the fuck, 3 звезди. О ма гъд, къде се взеха? Те винаги се появяват от някъде. И както виждате, сега ще се самоубия, тъй като не ми се занимава. И ето, скачаме. Аре бе, скачай. Чакай, тайм-аут за малко. Ето, пуснах парашута. Ма пак ще умре. Ето тук ще спра парашута, да не мога да се кача. Умрях. Както винаги. И това ще е видеото, тъй като ще е на части. И моят телефон от тук искам да си видя кодовете и тези неща. Така че това е тази част, 7 минути. Това е първата част. И довиждане, следващата част аз ще снимам. Не, ще снима. Довиждане от мен. Довиждане от мен, Shadow Hex и... Да, на TDM. Да. Запомни го това име, приятел.